граждани на света, добре дошли в Разлог. Ние от Средно училище братя Петър и Иванка Назиреви, домакините на Олимпиадата по гражданско образование, ви приветстваме с добре дошли в нашия прекрасен град. Градът ни се променя, държавата, обществото, света. С бързи темпове се променяме и ние. Осъзнаваме ли промяната като културен процес? Имаме ли позиция или следваме мнението на мнозинството? Защо технологичният гигант Стив Джобс твърди, че бива сменил всичките си технологии за един следобед със Сократ? Известно е, че Сократ не е записал нито една своя мисъл, считайки, че истинското знание и мъдрост са в живия диалог и полемиката с опонента. Той е първият, който разсъждава за живота и твърди, че философията не е догми, а начинът, по който живеем. Сократ ни учи да наблюдаваме и да имаме собствено мнение. Разбира се, че когато имаш собствено мнение, то няма да бъде споделено от всички. Напротив, нещо повече. То може да се окаже критикувано, но както казва Аристотел, има само един начин да избегнеш критиката. Да не правиш нищо, да не казваш нищо и да бъдеш нищо. Гражданското образование в училище ни учи, че бъдещето зависи от младите хора. Те трябва да познават основните демократични ценности и обществените процеси, националните и европейските институции, да бъдат достойни граждани с ясна позиция и буден ум. Днес Разлог приветства тези млади хора, които държат бъдещето на България в ръцете си. Те са тук, за да развият своята социално-културна грамотност, критично мислене и аналитични ум, защото знаят, че това е техния шанс да променят света към по-добро. Давам думата на заместник-кмета на община Разлог, госпожа Гергана Костова. Уважаеми господин Герчев, уважаеми господин Костов, уважаема комисия, уважаема госпожо Тумпева, представители на РУО Благоевград, уважаеми участници и учители. За мен е чест от името на община Разлог да ви поздравя за старта на 18-та национална олимпиада по гражданско образование. Радвам се, че едно от най-добрите училища в Югозападна България, Средно училище братя Петър и Иванка Назиреви, днес отвори врати за най-малките граждани с гражданска позиция. Пожелавам успех на олимпиадата, на участниците, на организаторите и нека ние всички заедно да работим за едно по-хуманно общество. На добър час! Сега искам да поканя тук при нас народния представител господин Иван Герчев. Здравейте на всички! Уважаема госпожо директор, уважаеми експерти, уважаеми родители, участници, моята класна, госпожо Крънчева, здравейте! Добре дошли в Разлог. Добре дошли в моето училище братя Петър и Иванка Назиреви. Наричам го мое, защото това е училището, в което моята баба е била дългогодишен преподавател, моят баща е учил, завършил съм и аз преди, може би, около 15 на години и съм горд, че едно такова прекрасно събитие се провежда точно в Разлог, в най-добрата гимназия, която имаме. Пожелавам успех на всички вас, участниците. Пожелавам успех на комисията да съди безпристрастно и обективно. Благодаря за поканата, благодаря за възможността. Когато госпожа Крънчева ме покани на това мероприятие и когато трябваха ми може би минута-две да ми обясни какво точно означава гражданско образование в днешни дни в учебния процес, защото когато аз съм бил ученик се наричаше етика и право, сега вероятно пак го има и този предмет, но малко по друг начин перифразиран. В днешни дни наистина е важно да бъдем активни и будни граждани. И училището е едно от местата, които наистина може да даде тази база на всеки един от вас. Освен семейната среда, разбира се, училището ще допринесе за вашето личностно развитие. И в днешно време знаем колко е важно да пазим ценностите и да се изграждаме като добри личности
все повече се говори за засилване на часовете по религия, по учене на добродетели. Защото когато училището за всеки един от вас приключи, може би вие ще забравите уроците, ще забравите фактите, които сте научили. Но в вас ще останат уменията и добродетелите, които са ви предали вашите преподаватели. Така че благодаря на всички преподаватели, пожелавам успех на всички. Може ли, пита Аристотел, някой да бъде добър човек, без да бъде добър гражданин? За Аристотел човекът е обществено животно. Според него, ако някой е извън обществото, той може да бъде звяр или бог, но не и човек. Да бъдем граждани на света, които ние самите създаваме, е привилегия, за която сме длъжни да се борим всеки ден, с плам и отдаденост, с упорство и дързост. Обществото се променя бързо и пред очите ни, но има ценности, които са непреходни. Има връзки и нишки, които никога не умират. За една от тях ще ни напомни Барята Баханова от 11 А клас. Помниш ли? Падаха вече листата на нашите вишни. Ти ме целуна и рече през сълзи да пишеш. Аз се обърнах и твоите сълзи забравих. Тръгнах през жълтата шума направо, сякаш за мен бе послала земята, когато моите нозе да вървят по пътека от злато. Имаше някъде извори, скрити в горите. Имаше стари чешми с махнати коритали езера, засяхи сред каменни хребети. С тая ръка исках всички води да загреба. Имаше някъде пътища с прах и талаш, влакове имаше, дето с грохот пристигат. Как да не бързаш с пламнали бузи от вятъра, щом като чака пред тебе простряна земята. Имаше някъде други градчета и хора. Исках аз техните порти с привет да отворя. Толкова бях жадна всичко да видя, да взема, че да ти пиша все. Нямаше време. Нямаше време. Моите години се смееха. Сменяха влакове. Твоите мълчаха под старите вишни и чакаха. Сигурно всички есени ти си броила. В мене си вярвала с чистата майчина сила. Малкото твое момиче сега е голямо. Тича след мен дете и наричаме мамо. Помня как първата смешната крачка направи, как с ръчичка полата ми стискаше здраво. После на пръсти се дигна, вратата отвори, после запита, къде ли свършва простора? Може би скоро ще кажа през сълзи да пишеш. И ще си спомня и тебе. И голите вишни. Твоята коса като зимните преспи е бяла. Чакаш ли още? Ето го, моето писмо. Закъсняло. Чухте закъснялото писмо на Станка Пенчева. Една изповед за пропуснато време и житейски избори, родена в средата на 20 век, в период на външна стабилност и вътрешна тъга. Един
един шепот от миналото, който не звучи като вик. Някога обществото е било родово, управлявало се от авторитети по силата на обичаи, ритуали и поверия. Днес, въпреки капризите на цивилизацията, ние помним и знаем откъде сме тръгнали и къде искаме да бъдем. Колкото по-дълбоко познаваме себе си, толкова по-лесно да бъдем добри едни към други и към това, което ни заобикаля. Кои сме ние? Каква е нашата традиционна идентичност? С танци песен сега ще ни разкажат възпитаниците на учителя по музика в нашето училище. Красимир Драгунин.
собствената си теза, както и да откриеш слабостите в тезата на опонента. Всеки отказ от дебата ни прави безучастни, превръщани в пасивни жертви. Мълчаливо мнозинство. Силата на граждана е в това, че действа. Участието в тази олимпиада е акт на гражданска доблест, която съхранява знанието и го пренася през времето към следващите поколения. Знанието в 21 век е новият граждански хуманизъм, който преоткрива връзката на човека с другите хора. Всеки от нас осъзнава собствените си ограничения и се стреми към последното споделено развитие с другите. Ако разберем добре всичко това, 21 век отново може да бъде век, в който човекът ще бъде мяра за всички неща. Ето защо е хубаво да ходиш на училище, да общуваш на живо с млади, умни и образовани хора, да трупаш емоционална интелигентност, без която изкуственият интелект губи смисъла си. Освен това, има ваканции – коледна, великденска и лятна. Несправедливо е, съвсем несправедливо е. Не мога да понеса това. След 2 месеца е лято и вие ще имате лятна ваканция. Тогава ще те чакам пред нас в 8 часа. Не можеш да си представиш каква симпатична учителка имаме. О, не, толкова рано не мога да тръгна. А пък и освен това, сигурно ще пристигна на кон. Добре дошла в училище, Пипи. Надявам се, че тук ще ти хареса и ще се запознаеш с много деца. Ами да, пък се надявам и че ще имам и лятна ваканция. Затова и дойдох. Така ли? Я първо да чуем всичките ти имена, които имаш. Името ми е Пипилота Виктория Транспаранта Ефраимова Дългото чорапче. Дъщеря на крал Ефрим Дългия чорап, сега е негърски крал. Всъщност Пипи е даденото ми име. Добре, Пипи. Тогава всички ще те наричаме Пипи, щом искаш. Я да видим сега дали знаеш и какво знаеш. Можеш ли да ми кажеш колко прави 7 плюс 5? Като не знаеш, да не мислиш, че смятам да ти го кажа. Пипи, на учителка първо не се говори на ти. Така ли е? Я сега да видим и друго. 7 плюс 5 прави 12. Ето, че си го знаела. Та тогава защо ме питаш? Я сега да видим колко прави 8 плюс 4. Около 67. О, грешиш. 8 плюс 4 също прави 12. Слушай какво е, Леличко, започваш да прекаляваш. Та нали току-що ми каза, че 5 плюс 7 е равно на 12. В краят на краищата, поне в едно училище, трябва да има известен ред. Да, Пипи, и в нашето училище има ред. Даже сме направили карта, с която да представим нашето училище. Я погледни там на екрана. Томи, Ани, знаете ли, ако Ани има 7 ябълки, а Боби 9, колко още ябълки ще имат и двамата? Да, кажи Томи, пък им отговори на въпроса. Ако Аня заболи стомах, а Боби още повече, кой е виновен и откъде са задигнали ябълките? Пипи, аз не знам колко ябълки са успели да изядат Боби и Ани, но знам, че учителят пред теб е от хората книги, с активна житейска и професионална позиция, чийто пример гордо можеш да следваш. Уважаеми гости, представям ви директорът на Разложката гимназия, госпожа Росица Тумбара. Добър ден на всички! Благодарим ви, че имахте търпението да дадем старта на Националната олимпиада по гражданско образование. Първо искам да приветствам всички финалисти. Поздравления за вас, поздравления за вашите учители и за вашите родители. Браво! Днес стартирахме националният кръг на олимпиадата. Утре продължаваме, като ще ви пожелаем да бъдете креативни, да бъдете толерантни и да побеждавате. Скъпи гости, гражданско образование е имало още в далечното минало, още преди освобождението на България.
даваме повече време, повече пространство на нашите деца, да ги изслушваме, да бъдем търпеливи с тях, да чуем какво искат, за какво мечтаят и как ще построят бъдещето, учейки се от настоящето, учейки се от грешките в миналото, но правейки едно красиво бъдеще. Благодаря ви и, както казахме, започнахме с поздравленията и продължаваме напред с госпожа Текерска, представител, старши експерт на регионално управление Благоевград, която ще приветства всички участници. Добър ден! Уважаеми дами и господа, уважаеми гости, уважаеми участници! За мен е чест от името на Ивайло Златанов, началник на регионално управление на образованието Благоевград, да ви приветствам с добре дошли. Днес видях едни прекрасни деца от 3-та и 4-та група с можещи, погледи показващи можем и знаем. Деца, ученици. През тези 2-3 дни забавлявайте се, показвайки знанията си и не забравяйте, че сте тук и вие вече сте победители. Така че дързайте и успех пожелавам на всички. Благодаря ви, госпожо Текерска. Утре продължава борбата. А знаете ли от кой зависят резултатите? Разбира се, че на първо място от вас, както се представяте, но има и други важни хора. И това е Националната комисия, която организира и провежда Олимпиадата по гражданско образование. Нека да ги аплодираме. И искам да поканя при нас председателя на комисията, професор Тодоров. Заповядайте. Уважаеми домакини, скъпи колеги, мили ученици! Най-напред искам да благодаря на домакините на Националния кръг на 18-та Олимпиада по гражданско образование за гостоприемството и да кажа, че ние сме с радост тук и сме изключително признателни за уважението и за възможността да бъдем във вашия град и във вашето училище. Няма кой знае какво да ви кажа за смисъл и целта на гражданското образование. Едно единствено нещо искам да кажа, че гражданското образование, така както си го представям, е учене на две неща. Едното е да се поема отговорност, а другото е да се проявява грижа към съвместния ни живот. Ние се учим да живеем заедно. Казаха го младежите тук, позовавайки се на Аристотел и преди мен. Това е нашата работа. Гледайки пред себе си тези грейнали лица и на младежи, и на деца, гледайки грейналите лица на танцорите и певците, които се изявиха преди малко, мога да кажа, че това буди огромна радост у мен и буди у мен увереност, че нашата страна е в добри ръце, че нашата страна я чака добро бъдеще. Ние сме събрани тук от всички краища на страната и това е много хубаво. Като гледам всичките тези хора, като очаквам с радост техните постижения, намирам потвърждение в онзи знаменит стих на поета, на народния поет Иван Вазов, че България е земя пълна с добрини. Благодаря. И ние ви благодарим. И така всички знаем, че трябва да научим как ще протече утре втората част на Националната олимпиада. Затова искам тук да поканя и господин Коста Костов, държавен експерт на Министерството на образованието и науката. Заповядайте, господин Костов. Благодаря. Здравейте всички. Радвам се, че съм сред вас. И за 18-та година, тъй като съм още от първата година, ще бъдем заедно и утре
Всъщност, въпреки че сега започва техническата конференция и откриването, една част от вас, именно ученици от 3-та и 4-та група, вече започнаха, стартираха в Олимпиадата и се надявам, че са намерили своите казуси, които да решават. Харесаха ли ви казусите? Радвам се, добре. Сега, аз ще бъда съвсем кратък, тъй като Олимпиадата по гражданско образование, така да се каже, много ясна, много видима, всичко е казано и в регламента, но все пак, особено за тези, които за първи път идват на Олимпиадата, ще кажа така в кратко за утрешния ден какво се очаква от вас. Утре от 8:30 часа по един ред, а този ред е всъщност реда на азбучния ред на селищата, от които вие идвате, ще се явите на т.е. ще защитавате вашите проекти пред една комисия, която при всички положения ще ви предразполага, а няма да ви притеснява. И това е най-важното, всъщност да се чувствате спокойни, уверени, за да може действително да изразите себе си, без никакви притеснения. Така или иначе, вярно е, че Олимпиадата има състезателен характер, но много по-същественото в нея е духа, именно на гражданското образование, на гражданското, и това да се почувства е достатъчно голямо благо. Сега, по принцип, от всеки един от вас ще има по 10 минути, в които ще изложи дейностите на своя проект, и след това ще останат 5 минути, които ще бъдат за разговор. Комисия, хората на представителите на Националната комисия ще задават въпроси, вие ще отговаряте и така ще можете така да изразите себе си пълноценно. Между 12:30 и 13:30 часа е предвидено да има обедна почивка, след което от 13:30 до 14:30 часа е следобедната сесия и се предвижда естествено, че може вместо 14:30 и 15 часа да приключи или пък вместо 14:30 и по-рано да приключи, но така или иначе, ако се спазва регламента, би трябвало към 14:30 да приключи така състезателния ден и да можете след това да се насладите на културната програма, която домакините ще представят след малко. И начина, по който става класирането, ако някой от вас не познават регламента, тези ученици, които са в първа и втора възрастова група, общия сбор точки от областния и от националния кръг ще даде крайния резултат и крайният резултат е определящ за класирането съответно в първа и втора възрастова група. За трета група оценките са не 2, а 3, тъй като наред с защитата от областния и защитата от националния кръг се прибавят и точките от казус. И сбор от тези 3 типа точки дава крайния резултат, който пък основа на подреждането за класиране. А ще видите вашия ред и ще можете да съобразите, все пак всеки има право да слуша представянето на другите участници, но вие ще прецените все пак дали ще искате през цялото време да стоите в вашата възрастова група, дали ще искате и да се почивате, да се подготвяте за вашето представяне. Това ще го решавате вие с вашите учители. А сега нека да чуем и културната програма какво ще бъде. Благодаря. Значи, скъпи гости, всеки един от вас днес сутринта е получил информация, написана кой и кога може и къде да посети различни обекти в Разлог. След малко всеки ще си види реда. Тези, които сте след обяд, т.е. след почивката от 12:30, ще имате възможност или преди обяд, или след 14:30 да посетите в няколко направления различни забележителности. Те са отразени. Едното е посещение на музеи, центъра, където има различни атрактивни, исторически или интересни места, а най-интересното е за тези, които ще се изкачат по хълма Гола, откъдето можете да видите цялата долина и изкачвайки се нагоре, има различни занимателни, образователни
почивате и да релаксирате. Ако имате някакви други въпроси, мисля, че сте получили телефони за организаторите, които са в съответните хотели, откъдето можете да получите още информация. Тази вечер, съответно, открихме официалната част. Сега тези, които са настанени в този хотел, могат да вечерят в ресторанта, а останалите, които са в Гринвуд, в съответно другият хотел. Много ми се искаше да бъдете на едно място, но пък и броят на участниците, учители, родители, които се придружават, се увеличи, но двата хотела, както виждате, се намират на малко разстояние, така че можем спокойно да контактуваме. Утре вечерта, тук в 8 часа, пак ще се съберем, за да се повеселим, да поиграем, да видим дали вие знаете нашите хора и можете ли да се научите. Така че да пожелаем първо успех и да бъде весело на всички, защото именно гражданското образование е свързано с работата в екип, с отбелязване заедно на всички неща, с критичното мислене, а разбира се и с много усмивки. Да, госпожа Крънчева ми подсказва, че последният ден